Здрасти, уважаеми потребители на VBOX YouTube, аз съм Tiger X Pro Gamer и това е четвърти епизод на Happy Wheels. Сигурно се питате защо сега не играя много Майнкрафт. Имам проблем. Джавата ми не бачка, винаги я тегля, тя пак не бачка. И затова не мога да играя. Като ми се оправи джавата и ще почна пак да играя Майнкрафт и се продължа поредицата. Но... Загуби. Така, магазин. О, грам паркур. Как да се измахна? Но, не знам. Райз. Одер. Мамо, спаси ме. Идвам, миличката, идвам. Сам да свърша тренировката по... Мамо, не ми дъвче газа. Добре, милия, добре. Така. Охо, аз кой съм, бе? Бога, ти да някъде яко. Бискман, да видим какво е приготвил Бискман. Заби се в главата ми, Хубав мап Бискман, не лично ми хареса. Май бит смел лайк. Да знаете, вече мога да снимам клипове по дори 30 минути. О, краката. Я пак. Ма гъпи фашки, али? Да. Не тръгвай. Не. Трябва да стигна. Трябва. Лети. Аз съм миньор, сладък миньор. Сладък миньор. Знае се, че ще успея. Кейски. Жив сам. Сърцето ми. Не, сърцето ми. Жив сам. Това ли беше? Не. Пак си как яко проект. Тиран. Малко съм болен. Като. Hello, Harold. Дай слева. Тате! Ау! Сине, добре ли си? Не съм, тате, сърцето ми хвърче. Сине, кажи нещо. Набоден ми е газа! Марафамен меч! Тате! Тате, жив съм! Къде? Аз не съм забоден. Много. Тате!
Мъгъ. Много странно. Фаер. Ой, аз те го играх. Ой, да. Аз съм босата Хилда. Вече дори нямам крака! Босата Хилда. Сърцето на Хилда. И е сърцето. Финиширах! Така. Не. Да, намеря някакъв. Така. Това не беше ли достатъчно нисък? Това е яко. Среща от колата ми мародери такива. Беше яко. Не! Shit. Това беше яко. Не! Този път съм без каска. И без глава! Жив съм. Махтякия мап. Бедоматик. Хайде. Тъй, майка. Това не го на Майнкрафт. О. Шет, това да бъде. Така. Да видя. Сега. Снимала само 8 минути нещо. Клиповете ми вече може да са по 10 минутки, а нататък по 20. Мисля всеки сезон да има по... Мисля всеки сезон да има по някъде 100 клипа. Пак може да не ги правя на сезон. Направо на... Сюда! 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 Та-та-те. Добре ли? Само нямам глава! Аз крак. Обичам. Аз теб не. Защо? Не се гордея с теб. Но тате. Мразя те. Пац. Добре. Странно. Не по дядо колената! Само не по дядо колена! Не исках да убивам дядо колена. Той беше приятел. Сега аз съм дядо. Друз. Аз тук го играх, нищо пак го играх. Друз. Ей! Не! Миньоните ми!
Shit. Айде, това мисля да е от този епизод.